Може ли лютото да катурне един суров мъж, чието коментари са разплаквали мнозина? Може ли да намажем цялото студио с боя в името на един по-добър свят? Как се пресичат диджейския пулт и фотосесията? Всичко това и още повече от Фънки и от Глория Петкова в събота вечер с Митко Павлов. Тази събота от 21 часа само по БНТ 1.